Така, какво става, хора? Аз съм Стоян. И не съм без слушалки. Виждате обстановката реално. Так, това имам в момента, може да видите. Отстрани. Прегет ми лаптоп. Но това е друг въпрос. Так, какво сега ти се правя тук мишката, че... Едни кабели да ги бъдат, че... Аз тях кабели... Опа! Освен да си ги вратна някъде... А, така ли... да ги стува някъде, не знам. В момента в това видео, какво ще правим, какво да го лайфна на YouTube, не на YouTube, на TikTok, ама... Това е въпрос, че няма да съм там, където съм. И викам днеска това клип, този клип да е по-хубо обработен, да ви харесва на вас. Ще е само тази стойка да я махна. Някой може да се усетне на кого съм. Да, аз съм на ринг лампата ми. Може да я покажа на края на клипа. Да, вижте, тук бенграунда, смисъл, не е бенграунда, не е смисъл тия работа тук, но... А, че един тия стоя, като се пъхаме долу. Сигурно. Видите, в това видео ще направя ревю на новият ми лаптоп, който ми подарих, защото стария, знаете, че имам лаптоп. Но е на софтуера Linux. Искам да говоря на Windows. Казахме, че е малко трудно. Затова ми подариха един лаптоп, който е някакъв. Тя ще проверим какъв е, естествено. Аз опа, го отворих, за да проверя какъв, не съм го включвал. А да ви кажа ли кое е най-лошо? Я така постоянно да написал батерията му е прекрасна, но... Не, значи не тук да махнем. Казвам. Реалното му е наистина огромно. Да, ще покажа моето... Fuck, ма маха ли се? What the fuck? Та хора, извинявам се. Баща ми дойде във види. Иска да види за лаптопа. Та, за реалното... Майко ми, това не мога влезна. Чайте да го сгъна малко, каза да мине буквално на лампата. Но, господи, ето се трябва да мине. Естествено. Ето го и за реалното. А моето не знам къде е. Моето къде е? Да ви покажа, само да си махне, аз трябва да си махне. Моето не знам къде е. Къде е за лаптоп? Това ли е? Майка ти. Тук е някакви вокуци има. Ето аз съм човек, който не обича да се чисти. И затова е толкова разхвърлено, господи. Какви чаши тук, работата е страшна. Не, чаши ще няма пада тук. Ай, бухути колко искаш. Така. Това е моето зарядно. За лаптопа ми. За именно за... Ето този лаптоп, който е отдолу. Тука, ту. Може да ви... Да, бе. Този, който е отдолу. Е за зарядното му, тя ще ви покажа буксата. Ето. Тя ще го оставим. Нещо той. Но трябва сега. Трябвах малко. Това мисля, че е батерия. Сега ще ви кажа, защото това ще го махнем сега. Това е малко по-дълго от моето. Пиши на... На... Кво пише, бе? На китайски пише нещо. Смените ми, аз трябва да съм прав, защото с това ми е такъв мъничък. И аз нали съм стоял от телефона на ринг лампа, някакъв ми, че съм си стоял GoPro или пак на телефона на главата на универа. Ето имам си техники, имам си всичко. Живи и здрави. А по-малки от мое, защото малко ще направим сравнение. Защо ви кажа защо? Мисля, че това е батерия, защото виждате тук. Ето го това. Това сега ще ви покажа къде трябва да се включим. И... Извинете за шума от сърни. И та... Се... Включва... Майко, айде включи се. What the fuck? Но! Майко, ето. Тук се включва. И се зарежа батерията. А пък ако искам... Това че падна. Направо включвам. Така бе, нещо такова е. Сега...
Сега ще направим сравнение и на двата лаптопа. Та, ето ги самите два лаптопа, защото сега няма да мога да гледам какво се случва. Та, ето го друг, ето го лаптопа. Модела е Dell, не знам. Може да видите тези работи тук. Това си нямам и не представа какво ще бъде, но не искам и да знам какво ще аз се захлапих. Не знам, но зато имаме място за зарядно. Ай, някаква малка букса, две отново за зарядно. Ел избита също така имаме за... Ето такива. Говоря за тези и това, да. Отстраниваме нещо като за карта или диск. Тук е за карта памет. Ако не се лъжа, да имаме за ушалки, имаме за микрофон. И това тук не знам. Също така, ако не се лъжа, това е за звука. Не, това не е звука, това е за нещо и откъсва в лаптоп. Този лаптоп се отваря малко по-странно. Ама господи, ето го. Лаптопът... нещо. Е много готин, защото е мъничек. Имаме си отново шифтовете, това тук за Windows, имаме си тут кералти, имаме си всичко. Ама погледнете какъв мъничек. Чети аз. Сега, вот. Никъде не виждам камера. Смисъл няма камера. Бъде, бъде. Мисля, че ето това, аз като го обръвам, ще ви покажа. Мисля, че е това. Не знам. Та, е, сега ще отворя моя лаптоп. Моя лаптоп имам за зареждане, за USB такова, за HDMI и за... Не, пак да зарежда телефона, нещо такова. Модел е Lenovo, 2021 година е, имаме също така, ето ми го тук, имаме за такова за флаш и зарядна, тук за слушалки, тук за някакви други слушалки и тук за карта памет, даже аз бях се служил моята, се вижда ето, вижда ли се? Да, идеално се вижда, what the fuck? Е, сега ще я пъхне, защото ще я изгубя. Или дай ще си оставя на бюрото. Ето го, оп, може да го видите. Чекай сега да не щупя този малкия. И сега ще отворим този моя. Естествено, екранът тук е много по-голям, Lenovo. И ето я камерата може да погледнете. Имаме си отново от това, имаме си шифтове с спейсовете. И тук клавиатурата е малко по-голяма. Сам от... От... Не се сума, баща ми да види какво случва. Тук мички и права. Брат, ти не спи хубаво, сексуалист ще справи. Така. Сега ще го оставя малко по-така. И моя. Ето може да видите. Сега ще опитам да го спрегъва, да видим дали едно и също. Да, даже моя се прегъва малко, по-малко от това, защото ще го обърне до така. Ето погледайте. Ще бъде камката, бе! Ах, малка му дева. По-късно е, стана ниво прикаш. Няма нищо, аз си моя история, аз трябва тук се занимава с видео, защото иначе не е работа. Та, ето виждате. Ето. Къде? Съм може да бъдеш, защото... реално този лаптоп е... Мапа, взещи пи така. Е малко по-тежък. Прошу го затворя. Е по-тежък, че... А пък... Моя... Малко по-лег. Взяваме двата с тази дипломогли.
Да, този е по-тежък и сега нека да продължим това. Нещо да стане да потомачи. Не, не, как и ще и ако да е. Ето, видите. В смисъл, новия лаптоп този. А, в смисъл, виж, не. Те са в едно положение, а този за тук. Няма нещо. Не знам тя година наистина. Няма да е нов, като гледам. Естествено, този е по-малък. Сега ще ви покажа. Ето, може да видите. Тук ме кеф как е черно и как е сив. Ето, вижте. Ето, ето. Не да се пробра. Ако. Кай само да пием, да. Ох, забуда, мисля на куча на къси половина. Да, ето, може да видите разликата. Разликата е, че вижте тук. Ето, тук, това, тук. Някъде. Някъде 2-3 см някъде така е по-голям. Е по-голям. А по твърдост и по такова, нали, съответно. Нали, виждате ми тоя пръст и то да ми е да откажи речи е така. Е по такова. Твърдост има. Този е малко по-така твърд и голям. А, what? А, това сега го видя, виж. Не знам. Това са двата лаптопа. Сега ще видим бързина. Аз естествено сега ще сложа моята мишка. Ще правим без мишка. И така. Айде. Ще ме бая, си кътваме. Тук сме. Аз сега взимаме зарядното. Чакай да го объркаме с моето, че... Това е някакво огромно, бе. Това ще включим ръката разклонител. Така. Сега. Ще го включим тук. Така. След това... Опа. Да го оставим на земята. Идаме тук. Къде беше, бе? Беше тук. Ето тук. О, майко. Въй. О, това е интересно. Ах, майко мила. Ето го! Погледнете го чудовището! Аре бе, защо ми пада лампата? Стигай, бъдко, стигай! Така, намаляваме. Да, защо ми пада телефона, защо трябва да го стегна? Така. Така, сега. Така. Майка ти мръсна! Готово! Сега, стигаме лампата. Стягаме колкото се можеш и че. Отколкото се може стягаме. Ето. Ето го. Ето го. Охо, привет. Майко ми. Леле, господ. Вот. Ах, чайте се. Аз ще трябва за жалост да дойда малко така. А вот. Аз май не намалих светлината. За бързина е много бърз. Искам да прочита. Значи на деня па е убил. What? What? Това е... Хайде да я махай се. А what? А! Абе, бате, бе, бате. Абе, бачи, бе, бате. Та лаптопо е. Че я пусти малко сутина. Е, баси майката. Много ми пречи тарин клампа. За жалост, а вот. Сега. Ще си взема таблета, искам да сложа
Мете от таблета, защото... А, от телефона не може сега. Късно сега ще вземем таблета. Късно той винага се изведе. Вътър съм, ако той... Отзад. Отхвърля тук таблета. В раницата. Пуснем интернет и ще го набича на макс. Ето го, даже богата искам да го разгледам. Син ми е много интересно. Има Bluetooth. Има лът звук. Има настройки тук. Има, има, има. Скъд гледам звука е... Някъде ще следите, ако снарим, имам да направо да ви покажа. Ето там е звука. Ето може да видите. Лаптопти. Ето може да видите. Да стикна места на диск. Ще се изключвам линкова, защото на свето. Аз я изключвам, бата тя се включва. Така се, обзорнем. Айде, не. Сега, поставям. Ще ви работи, ще си включи таблета аз. Имам 100% батерия на S. Така. Тук имам таблета. Чето съм гледал на един деклашър, бата. Стоя още деклашър съм. А, как гледам, лаптопа си го бива, бъде. Аз сега, ако служа мишката, лад много е бърз. Не си, много си е бърз. Та, с изключение горе, долу е бърз. Така. Сега, точка за достъп, пием. Искам да си сломам много мишка, защото не си, че ми е удобно така. Аз ще си взема мишката. Аз ще махам на... Аз имам много техники тук. Зарядна вод. Така. Господи, защо трябва да се чеку отзад бъде? Не харесва това обслужа, защото трябва да му се чеку отзад. Ах, майко, всичко му отзад, брачи. Брачи. Ще трябва да го взема. Вот то си зарежда в момента. Влезвам, но ти не влезвам. Махни се сега, махни се стоп. Ти ми умирал стоп. Така, сега. Махаме по този начин. Ето. Ама, махни се. The fuck. Има... What? Ама що минуто му е на английски? Не, това е на руски! What the fuck? Ама защо всичко е на руски бе човек? Мой компютър, ще трябва с мен настройките. Хич не ма кефи. Абе, пука ли ми кой ме е извитна, бе, майка му да е, бе, бе. Ебал съм мамата. Сега ще зумна нарочно. Аре, бе, бата, искам светлина. Сега ще зумна нарочно, за да гледам от телефона. Сега ще намалим светлина. Аре, намали. Така. Косирена. Не ми е кълвчето. Сега ще го пробваме, въпреки че видео мога да стане. Това ще някъде трето, четвърто ревю. Ето. Така, сега. Ето, къде ми е нето. Правена ли че са? Толкова правена. Аз не разбирам хищ руски. Съм с окаблят. Украински ли е? Белоруски ли е? Май е другото. Айде, де!
Аре, майка ти да еба! Ето го. Оле. Вата, къде му е нета? Ебал съм го майката. Ах, майка ми. Ето та майка. Сега. Взимам таблета, махам ги тя, кажа, защото ми бъркат здравето. Здравето ми бъркат. Така, сега. Ще махнем това, ще го обърна малко към мене. Сега вижда малко повече. Тъй. Аз те разбирам. А! Ма не да се знам да е. Стъпа, не управление. Обаче, поне мъничко ми е лесен руски. Много мъничко. А, и тук ли го има? Ужас! Къде да достава, бели? Але. А, трябва да напиши името. Трябва да напиши името. Парата. Какъв език? Тук има ли български? Ай, сектира, тук няма български, бе. Ай, сектира, бе. Тук няма български. Ама поставя, човек. Да, бе, тя там оповедно му прави, да, при нея не става. Сега не виждате какво пише, аз съм. Малко шо отзум, наверно, е така. Наби честотината на мак, да не виждате пароли нещо, да не се види. А, what? Да, е така, е добре. Ама че и някой ще ми гахне таблет, ще ми вземе. Офици ми трябва да дам тук, защото аз имам интернет тук на таблет. Надявам се да това. Парола. Така. Майко мила. Майчици ми, аз ще сменя. Аз ще сменя с моята. А много дълго човек. А много дълго. Така, е винага.
А, не. На вие виждате така иначе. А. Има ли е? А. Трябва да установи. Але, а е отдоле. А. Моето не е включено, аз съм галош половина, бе. Така ня интернет. А. Какъв лош памет, бе? А, господи. Какъв лош памет. И ти 5 лева, бе. The fuck? Краш си служа. Моля интернет. Махай са. Има ли са? Ама... Няма интернет. Чайте хора, ще са прави видеото. Ами мисля, че това ще прави видеото хора, защото много дълго става вече. Мен много ми се занимава. Чайте си, айде бе, да, аз ще правя тук да видите как не виждат. Че паднах стола. Така ми се присъща, до тук бъдето ми да ви е харесало като цяло всичко. Утре ще я фошням. Ще долу коментар дали ви е скефил като цяло, след един лайк, коментар, палец, ширнете ви от тук, където ви е удобно с ваши близки приятели, с роднини, баби, дядовци, да се абонирате от техните телефони, ако имат Nokia или... или пак, например, такива телефони като наши. Дай, че и трябва да си речиствам стаята, така стана на Иво Морков. Това бях аз, Стоян. И... Мисля да е видеото не да ви е харесало, така му се абонира за канал, сайт по един палец, за коментирате какво харесало и да го усвоя, приятели. А бях аз Топ Троп Гейминг. Чао!